години без да те забравя. Цицко, бъде! Чакайте да дойдеш, Цицко, Петър! Цицко, Тоне! Митя, ти ли си? Трайче! Трайче, бе! Трайче се! Абе, колко голям си пораснал, бе, Трайче! Машала, Трайче. Къде си кинисъл, бе, Трайче? В пижами, бе, Трайче. Тренерки са! Айде. Тренерки! Тренерки Ти ми са, майка? Трайче. Како си, бе, Трайче? Не, Добре си? Не. За какво? Не пам. Какво казваш? Не памтиш? Не пам, Аз съм бил съж, бе, Трайче, и аз не съм памтил. Колко години ми сега, Трайче? Женец си? Имам 20 години, имам 2,5 деца. Чакай бе, какво 2,5 деца? Ами, 2,5. Добре. Казваш, че имаш проблем. Има, не памта. Аз съм бил също като теб, Трайче. Ама сега гледаш, памтам. И? Ама има хапя за таква работа. Има тапцина? Пием ги аз. Пиеш? Пием ги. Памтиш? Много памтам, да ти кажем право. Како се викат? Както си казваше. Види така, на твоята тераса имате врекя на астала. Имаме. Има ли трева вътре с дупки? Има, виси нещо долу така червено. Виси. Знаеш как се казва това? Тераса. Не бе. Како беше това? Вижда? Не бе, какво казва, че вижда? Майката сега го знае. Аз памта добре памта, ама това беше съшлак. Мамка ти го мъчкаше, в устата го става съшикер, съшлак. Мама се яде. Ягода. Ягода. Как се казваха ти таблетите, хаповете, ще ги пия аз за пантене? Как се казваха?